Да умреш! Къде стрим сайфаш? Повярвам да не умреш! Как не го видях това аз? SMG, аз се обяснявам тук за уиските, водки и масики работи. Това да тръмба малко на магазина. Задвижам сега. Задвижам. Ама нямам звук. Мейкъри! Така нямам саундове, брат. Тук няма чест. А там! Брат, аз ти давам да се оправя сцените, да се спра музиката, да... Аз съм стримър, бе! Помяр! Аз съм стримър, бе, брат! Тихо малко. Демон, слушай, бе, демоничния Хълк. Благодаря ти много за това, брат. За поредното гифнато съпче. Сам да не умра в Одемич, сега ще е крейзи. Слушай, бе, Демон, много ти благодаря, бе, брат. Ще дойда до вас, знаеш. Те се смеят с мен, те се смеят на мен. Това е много голяма разлика, брат. Между тези две неща има огромна разлика. Много ми е пределно, аз съм, че смеят на мен. Пука ли ми? Не, брат, аз съм истински професионалист. Всичко за шоуто, брат. За мейкъра. Ако познаеш с кой съм, ще гифна съп преди луна. Даже и две имена сега ще там. Чакай да си видя само FBI листа. Така, ако кажа как се кажеш сега на лайф, ако те обявя, какво правим? Кажи, ако ти обявя името сега на лайф. 500 евро. Милиона. Да, мерси. 100% се кажеш. Как се казва? Аре, предположете в чата. Аз знам как се казва. Искам да видя просто какво ще кажете. За шоуто, не за друго. Има 10 човека живи. Дамян, не. С зъм почва името. Признай си, не почва ли с зъ, брат? Признай си, не почва ли с зъ? Признай си. Ако не те срам, признай си. 100% брат. Виж, той сега почна да се чуди, брат, как ми знае името, what the fuck, какво стана? Брат, ако не се казваш Здравко, чая да не съм. Разбираш ли, ако не си Здравко, чая да не съм аз. Ама си! Няма как, брат. Не, виж, няма как, брат. Абсурд. Няма как да не си Здравко, брат. Режа го на 3 части, брат. Оставам 20 санта за жена ми. Ти любиш тази? Има някакво Мале? Мале? Не се пресеня, има време, не бързаме, брат. Не бързаме. Благодаря си много, Никола, на Хайперско ще много благодаря. Gangsta on the Maker. Тихо малко се, не ме занимавайте. Че имам работа. Да, я ми вземи кю, педал. Говори, аре, моля те. Оу! На колко е, бе? Да не умреш, където ме стрим сайфаш. Повярвам са, пита гавре, букук! Кой ма бие то стрим сайфа и го гавре, брат? Идва на търд парти, остана 2. Леле, унижен, брат. Той го пълн лента над, той е под лента. За това, което... А то взе оръжие току-що. Да не умреш! Къде стрим сайфаш? Повярвам да не умреш! Как не го видях това аз? SMG, аз се обяснявам тук за уиските, водки и масики работи. Какво става, бе, брат? Как го прави баткич? Я гледай сега, гледай сега. Той играе. Оп, тръгна да ли виждаш? Как тръгна да ли има? Леле, пътката мята шока има и тръгва дали. Леле, той е в матрицата от всякъде, брат. Той е много в матрицата, видя ли го? Леле.